Елала е, Пепо. Хора, тук е пълно стрелати, елате. Опет са без духове! Оле, има някаква кула. Дракон! Дракон на поле! Коста е! Четвърто действие. Дълбокото търсене. На базата да, вече. Ай просто се направим подземно да заспим тук и на следващия ден отиваме към водното царство. Нямаме легла, леглото са умоито, мисля. Аз имам легло. Всичко можеш ли? Аз имам торч, да. Марти, всичко мога правиш. Оп. Они? Браво, стана, оп. Тя съм стана, оп. Трябва да отида да убия някакъв паяк. Здравейте, приятели! Колко взех това, бе? Лут сплита. Я, може ли го да? Опа, сори. Това прави много демидж, бе. Надолу, ако намеря кейс. Това прави наистина много демидж. Хора! Трябва ми 2 стринг. Нямам стринг. Как е? Човек, вчера си помня, че имаме много, обаче го загубихме масичко. Да, вчера имахме около няколко стака. А ледър? Мони ледър имаш? Не е ледър няма. Как е? Не има е, чак малко е. Колко? Си го видях. Окей, трябва ми 2 лед. Окей, излизам вътре за стрим. Правиш изобщо. Ще да направя бакфак. Хора, много е крейзи, бе. Имате ли легло? Аз да. Легло? Има силвър. Не. А сега купиш сайта ми, ако умреш. Купиш сайта ми. Хора? Да. Купиш сайта ми, ако умреш. Пак! Оле ме! Отрази има с Iron Shard, бе. Някой знае ли? Прави се от Iron. Вау, no way. Сериозно? Крипър! Оле боже! Той е на ръба да не унищожи тука. Yes, King! Оле мале! Той има бакпак. Тука и да ходи. Уау, какво е това на ръка, бе? Те са еволюирали, бе, брат. Аз съм по-голяма инч, толкова. Хора, леглото ще го вземем или въпрос? Сложи легло? Дай се убия. Без исках да изкопая и го убих, човек. Той сега е в началото, човек. Не, няма такова хиляда. Кой иска да изкопа дупката? Ехо, айде. Аз тръгвам към морето. Той я му би. Това не. Хора, ще ходим ли, защото сега ще стане пак човек, айде. Имаме ли лодки, бе? Колко лодки? Имаме, да, аз имам една, Доран има една. Аре. Хора, може ли сървър пак да гръмни, така че малко по-лев. Ако усетите лаг, се успокойте. Миш от дясно, бе. Не отдясно, моля, напред само, напред. Хора, лаг. Успокойте се малко. Лека по лека. Само напред. Марти, рекордваш? Да. Сървъра гръмна. Марти, виж, ще черня. Да. Бачи, идва нещо към нас! Бягай! Да, видях.
А къде се турите? А, окей. Те чакат да заредят чънковете, защото крашва сървъра. Както. Ти как продължаваш напред, лудваш чънковете. Кажи ми къде са до нас. Ей, гей. Спрете, сървъра гърми. То случи сървъра гърми, да. Оле, майка, хора! Без диск. Напред има сирени, които ще ни... А да, не очекам сиените, внимавай от тях. Е, това отпред ли? Май, да. Май. Да, не отивай натам. Не надясно, моли напред, просто ще го подменим това. Абе, давай. Виж как пеят циганките. Виж как двамата ги влечи, защото имат аутизъм. Виж ги. Давай, да! Виж, Защо? аз да ти казвам да заобиколим брат. Марто, видя ли What the fuck? Виж ги, гони ги нещо! Каре, бе? А, да. Те са два змея. Това сме. Да, хора, проще го подмини сладките, аутизъм. Проще го подмини. Аре, ама някакви сирените ни хванаха, бе! Ми да, бе, имате аутизъм! Ти казвате да заобиколим. Ние с моите земи ма гледаме как отидете към сирените и почваме. Ама не ни се лодва, разбираш ли, мен не ми се лодва нищо отпред. Това е аутизъм. Ама моли само напред, ние ще подминем. Окей. Името ми е Пеша, обичам сиренките. Да ме е аутизъм. Сирените! Аз съм чети и крафтинг тейбъл. Сирене? Спрете. Сървъра умре. Спрете, не заради модовете. What? Мара, това видя ли го? Окей, тук казваме, че ще гръмни сървъра, ако сме още по вода. Все още не е гръмна, да, ама. Аре, напред. Че те ще намерят... Нов байом! Нормалния Майнкрафт байом, let's go. Actually. Пещери, къде е Майрон? Бе, нас има ко. Има ли килдюре? Не. Доколко Кузите. What the fuck? Има някаква постройка тук, елате. идваме бате. Някаква постройка от команда. Меч ми. Всичко бъгна! Машнат бауър. Духове! Ма тота пак злеля, бе! Не съм. Къстия духове. Петя, зле ли си? За какво пак отиде? Някой да го убие, да не ме Убий го. гони. Ела, бе, Пепо! Хора, тук е пълно срънати, елате. Ма Петя, бей с духове! Оле, има някаква кула! Дракон! Дракон на поле! Коста е! Къде са под водата, какво беше това? Пече, има дракон! Това е дракон! Бътъв съм. Защо ме е хванал мене? Сега ни ме попи! Марти, има легло. Чадо мой, добре дошъл в моето кралство. Не! Марти, иде. Да, просто изкъш. Ама къде са етрите, Марти? То педас има рейнджа на Господ, той има би през водата. Плюе! Къщата, бързо! Оле, не. Ще изгорят? Бързо къщата! Става Да, нощ! къща. Аре за последно просто. Просто за последно. Той чупи! Надолу. Аре надолу наистина. Няма ли го? Да, G fucking G, не знам какво идваме тук долу, ние ще умрем, бат. Това е Gold Rank Dungeon, където ти 5 пъти по-трудно от миналото. Загоре. For real? Кой си Айде, готов, някакъв хора? вампир има там, какво е това, бе, брат? Къде ли го? Геро. Его тук хвали го, ще го видиш. Да. Кой гер имаш? Гер да? Човек, аз имах шлема, он няма шлем. Какво става? Аз ще се намеря, аз такова. Goodbye! Маняци, нямаме го, той ми го унищожил педераса! Печа, ела. Ето ти го. Верно, въпросът е. Взимай, бос!
Оле, браво, Марти. Аз направо полудях, как че ми го няма. Да ти ги хвалят, бе. Ще лява долу, виж. Момчета! Ела направих тунел. Да избегна. Намерих си Аз таковата! Добре, Марти. Ма то Драко ме побил, бах ти дупката, аз как трябва да до вас? Да, бе, той е много изнервен, бе, човек. Дейва и дракона. Ама аз го удрям от да ви кажа, ние можем да го убием. Просто трябва да го убием Излез без полета. по-ме. Ай, аз му скачам, Бе, аз му бе. скачам. Бе, опи го. Не, не му Оле, скачам. не. Не му скачам. Може трябва да говорим, май. Може искаш шлем, бе, по-колко шлем, бе. Да, че. Аз циганина, защо го събудихте? Аз викам да она кола да отидем след малко. Май тук горе имаше нещо също. Защото Доран вика, че има много опи работи вътре. Много ясно, това е добре, Gold добре. Tank Dungeon, бат. Добре, изстрелите им. Ей, тук хора, тук има нещо, бе. Пута е! Яла, Петю, а мен нещо. Мен някой Оле, майко мила, хора, това е място на дракона, бе! Така ли, бе? Това му е неста. Да! Виж тук има злато. Бъде нещо. Събуди го! Бягай. Освободих. Надолу, надолу, Хора, надолу. Дракон е тук. Бяйте. Надолу. Дай нещо ще ходим долу, идвай долу. Някакви айтеми има тук, бе. Марто. Някакви док ще аз ще долу.